Здравейте! Днес ще изпратим командата TraceBitmap. Тя е много полезна в случаите, в които искаме да изкараме векторно изображение от обикновена снимка. Това може да ни се наложи, ако работим върху вече съществуващо разпределение, лого или поради друга причина. Първо импортираме снимката. В меню File избираме Import Image File. Важно е тя да бъде черно-бяла, защото иначе няма да се разчете от програмата. Избираме да бъде и с по-високо качество. След това от меню Modify избираме командата TraceBitmap. Ако изображението е с достатъчно добро качество, настройките, които са им по подразбиране, би трябвало да са достатъчни. Изчакваме в зависимост от неговата сложност. Издърпваме и виждаме създаденото копие. Това са линии, по които вече може да снапваме. При работа с чертежи е важно да проверим дали всичко е в мащаб. Избираме размер на някой елемент и проверяваме. Виждаме, че се различават, затова селектираме изображението и отново от меню Modify избираме командата Scale Objects. Тук има три варианта. Първият е да мащабираме симетрично. Тогава обаче трябва да знаем точно с колко по-малко или по-голямо е изображението от реалните си размери. Третият вариант е асиметрично. Тогава трябва да знаем точно колко трябва да разширим или да смалим изображението по X и по Y оста. Ние ще изберем вторият вариант, който ни дава възможност да посочим начало и край на съответния елемент и да зададем числото, което видяхме. Нека отдалечим и да проверим отново какви са размерите. Виждаме, че се различават съвсем малко. Вече сме готови да изчертаем съответното разпределение. За улеснение, нека да селектираме векторното изображение и да го поставим в нов леер. Настройките, които използваме, ще са GraySnap Others. По този начин няма да може да го променим. Избираме стена и задаваме нейният размер. И тук може да видим, че това са 300 мм. И започваме да чертаем. Вътрешните стени най-вероятно са около 12 см. По този начин може да поставим и всички останали елементи. Друг случай, в който командата би ни била полезна, е ако искаме да интегрираме лого в нашия дизайн. Отново импортираме снимка, която трябва да бъде черно-бяла. За целта ще използвам логото на Vectorworks. Селектираме и отново в меню Modify избираме TraceBitmap.
Когато издръпваме векторното копие, виждаме, че линията е в група, но ние можем да я редактираме. Като кликнем два пъти върху нея. Може да изтрем ненужните линии. И да създадем повърхност между съществуващите, която след това да екструднем. Това ще се случи най-лесно с 2D Polygon Tool в Inner Boundary Mode. В момента сме създали само повърхности. Селектираме една от тях и от меню Model избираме командата Extrude или шорткът Ctrl+I. 50 мм би трябвало да са достатъчни. Също така можем да сменим и цвета на самия елемент. Излизаме от групата и избираме Right Isometric. По този начин може да редактираме всяко лого. Сигурна съм, че сами можете да измислите и друго приложение на командата. Приятна работа!